Здравейте, здравейте! Тъкмо пристигаме в Будапеща от Виена. Тук е по-топличко. Взехме вече билети, остава да се качим на метрото, да отидем до Airbnb-то да хвърлим багажа и да почваме да обикаляме. И душ, най-важното да си вземем по един душ. Първи впечатление, че цените са бая по-добре. Валутата е хюф, не знам как се чете. Хюф ФТ, на места го пише хюф, на места ФТ. 1000 хюф или ФТ или каквото е там е 5 лева. Сандвичи, дето във Виена беха по 10 евро, да, тук са по 2,55 лева. Да. Първи впечатления, бая по-добри цени. За 48 часа билетите беха 14 евро, а тук за същите пари купуваш 72 часа. За 12 евро получаваме 4 хот-дога, това е менюто, 2 хот-дога с кола. И май е по-добре от Виена, където само една кола ти е 10 лева. Така че... Да. Некъв тук крещи. Сега ще хапваме и после ще търсим метрото къде. Между другото се оказа, че парламентът е много близо, на 1 километър.
Там долу се пуши трева яко. Парламента светна. И все още ми е много странно, че сметката ми е 16 000, а всъщност 45 евро. Бай. Тръгваме. Ще ходим да почиваме. То сме изморени от пътя и от утре отрано почваме да обикаляме. Нали? Да. Чакаме си бусчето. Утро. Пътили сме се към площада на героите и снощи е направила план за днеска за обикаляне. Вчера видяхме парламента и вечеряхме и се прибрахме направо. Днеска ще пообикаляме. Топло е времето, може да се ходи без яки, което е супер. За разлика от Виена беше студено. Тук има Луи Витон, ама не от този дед го носят в Костанбул. Hakuna Matata. Намерихме си една пекарна с масички отвън и взехме сандвичи и круасанчета. Ивето донесе еспресо. 5,60 за 2 кафета. Лево. Топ. Добре с цените, защото иначе в Виена беше много скъп. Тия сандвичи и глупости. Беше 4,50 евро. И кола 4,80 примерно евро. За една кола даваш 10 лева. А тук да си имаш 2 сандвича, 2 круасана, 2 коли, много добре. Между другото, след този клип, не знам кога пак ще има. Имаме чак планирано нещо за февруари. Сега е септември. Ще видим до края на годината дали ще ходим някъде или ще е чак февруари.
като ненормален. Трябва да се да решим. Супер. Човек от Китай ни предложи да ни направи снимка. Дъщеря му каза, че е много добър. Ето сега снима и нея. Направил ни е супер снимки. Той пича почна направо на китайски да говори. Дъщеря му се включи и почна да превежда. Разбрахме се. Между другото ми прави впечатление, че на много от местата тук включват сервис фи 10 или 15%, тук е 15%, без да те питат, директно ти го начисляват от сметката, т.е. ако имаш 100 лева сметка, 15 лева. Ето го и дебелия полицай, известната статуя. Опипват го горкия. Между другото, където и да има стълби към подземие, навсекъде е бар. Всеки си е използвал подземието за да изкарва пари. Сега даже ако има още по пътя, ще ви покажа. Ето например това. Ето пак. Бе през 2 метра. Възползват се хората на макс от местото. Пък е готино. Отиваме към замъка на Буда. От другата страна сме. Ето го замъка. Сега се качваме нагоре. Тая пътечка. И въртим натам.
правим? Решихме какво ще правим, ще отиваме да ядем турски дюнери. И пристигаме. Вече освободихме, отиваме към пекарната да хапнем. Будапеща ни е излезнала към 1300 лева. Вървяли сме 34 км. Ни са 3,5, като сме дошли на 18 по обяд и ще си тръгнем днес вечерта, обаче няма да снимаме. Да, имайте предвид, че сме взели ефтини билети за тук. И Airbnb-то също не беше скъпо. Airbnb-то беше много добре. Струваше ни 350 лева за 3 нощувки. Във Виена, например, доста се изложиха с Airbnb-то. Имаше някакви проблеми. Там ни струваше около 400 и нещо. Също за 3 нощувки, обаче тук беше доста по-добре. Между другото, за първ път ни се случва да ударим реда с Airbnb, ама това е положение. Това е общо взето от Будапеща. Чао от нас. Чао! И до другия път.